Здравейте! Записвам видео с практиката за освобождаване на задържаните чувства и емоции. Поставяме най-напред ръцете върху втора чакра. Това е областта под пъпа, като лявата длан е под дясната. И тук казваме следните думи. Освобождавам енергията, задържана във всички тези сцени, фантазии, вярвания, мисли, символи, усещания, емоции и симптоми. И всичко свързано с най-дълбоките причини за моето състояние. И тук всеки изрича своята ситуация или чувство, което е преживял и задържал в себе си. Вдишваме през носа, издишваме през устата 3 пъти. Придвижваме ръцете на гръдния център, или това е втория енергиен център в нашето тяло. И тук думите са следните. Освобождавам се от всяка идентификация и привързаност към всички тези сцени, фантазии, вярвания, мисли, символи, усещания, емоции, симптоми. И всичко свързано с най-дълбоките причини за моето състояние, за моето чувство на гняв, на разочарование, на тревога, на страх и така нататък. Всеки изрича своите страхове, своите ситуации, в които е изпаднал. И отново вдишваме 3 пъти през носа, издишваме през устата. Пускаме ръцете и избираме една от двете си ръце. Подреждаме 3 пръста, показалец, среден и безименен, в една редица и поставяме на третото око, или това е в средата на нашето чело. Тук казваме следните думи. Създавам в мен ред, мир, хармония, пълен баланс, приемане, разбиране, безусловна любов и абсолютна вяра в бъдещето и доброто по отношение на всички тези сцени, фантазии, вярвания, мисли, символи, усещания, емоции и симптоми. И всичко свързано с най-дълбоките причини за моето състояние. И тук всеки изрича това, което сам е преживял и има да освободи. И отново вдишваме 3 пъти, издишваме. Отново връщаме ръцете на втория енергиен център в нашата гръдна част и тук казваме: настройвам всичките си системи към това ново осъзнаване. Всичко с мен винаги е наред. Аз имам достатъчно сили и ресурси да се справя с всички предизвикателства, задачи и мечти в моя живот. Аз винаги вземам най-добрите решения за самата мен или самия мен и действам с най-добри намерения към себе си. Промяната за всички ни е неизбежна. Да бъде така. След което запаметяваме, както вече знаете, в тази част над лявата китка и под лявото коляно. Вдишваме и издишваме и можем да пием глътка вода. С това практиката приключва. Желая ви успех!